Историята на една гума, която не е просто гума. Continental Sport Contact 6. Представи си следното. Качваш се в своя Mercedes AMG GLE, директно спортен режим, над 600 коня под капака, на магистралата си, натискаш газта, времето сякаш спира, а усещането е като всичко и като нищо едновременно. Колата вози стабилно като по релси, но това, което те държи на пътя, не е двигателя. Това са 4 парчета гума с малка площ. Continental Sport Contact 6. Тази гума не е за всеки и не е за всяка кола. Ако знаеш какво търсиш, тя е безценна. Обикновените гуми се плъзгат, греят, губят сцепление. Sport Contact 6 се впива в асфалта като ногти на хищник. Благодарение на Black Chili технологията, гумата реагира светкавично при спиране, при завой, при резки маневри. Все едно колата чете мислите ти. Force Vectoring технология. Макроблокове осигуряват безопасност и контрол при всяка маневра. Твърди централни ребра и асиметрични извити надужни канали допринасят за повече стабилност. Aralon 350 е здрав хибриден подпротекторен пласт за контролирано нарастване на гумата при високи скорости. Прецизност, увереност, контрол при завои, резки ускорения, висока скорост и спирачен път. Това се иска от гума за спортни автомобили. Затова Continental Sport Contact 6 не е просто гума, а инвестиция в безопасност, представяне и удоволствие от шофирането. И ако шофираш кола с чудовищна мощност, тази гума е за теб. Всяка поръчка от всичко 6 минава контрол на качеството, производствената дата на гумите се потвърждава предварително с теб, за да знаеш какво ще получиш. За поръчки и консултации на посочения номер или на всичко6.bg. Всичко 6.